акъл под националния флаг. Aux armes, citoyens, formez vos bataillons, marche, marchons, marchons, qu'un sang impur abreuve vos sillons. Слушай, ще лягаме. Или да се поседим тук малко, а? Аз съм от Полша, знаеш ли? Разбра ли? Не. Държавата. Полша, Полша. Държавата. Полша, знаеш ли къде е Полша? Да. Знам къде е Требленка. Требленка. Ти не знаеш къде е Требленка? Не е точно. Това някъде там до твоето място, където ти живееш ли? Не. Това е в Полша. А, в Полша? Да. Аушвиц знаеш? Кое? Аушвиц. Аушвиц? Да. Не, къде е това? Германия. Германия? Батко каза, че ще ме закара В Рим? театъра. В Колизеума? Да. А ти ще отидеш в Требленка. Да, задължително да видя. Да. И в Аушвиц. И после ще се видим и ще си разказвам ти какво видя в Рим, а аз какво видях в Требленка и в Аушвиц. Да. Искам батко да дойде да ме вземе. Постой още малко. Да. Ще можеш да потърпиш, нали? Да. Представи си после колко ще е хубаво в Рим, в Петербург. Да. Ай, ти можеш да отидеш в Петербург, ама в Рим ще отидеш със сигурност. Ще гледам гладиаторите. Къде са се биели? Да. А пак ти ще отидеш в Требленка и в Аушвиц. Искаш ли да ходим вътре по-топло? Ай, ходим си лягам точно, айде. Не. Тук ли ще седиш? Малко. Искаш ли да седа да ти правя компания и после ходим? Не. За Аушвиц и за Требленка не го чул. Тъй, нещо. В мъжкия лагер всички вече са си по леглата. А ти, другарю тук, какво решил си с този чук? Тошко, този чук. Шулиман Бопо. Харесва ли ти? Голи облича се с дреха. Ама така е, бе. За какво ти е чука? Човек с човек. Постъпя според моите А, Тоши. заповеди. Тошко нещо му харесва. За топло. Тоше, стига, моля те, Тоше. Тоши, този чук за какво ти, бе? Я го дай. Дай го на Пепито, Пепито, добро момче, няма проблем.